Игри на съдбата. Здрасти! Това, което виждате около мен, е моя дом, а това, което виждате на екраните си, е моя канал. В него ще си говорим за нещата от живота, за всички от тези неща, които интересуват вас, пък и мен. Реших да го направя, за да мога да споделя с възможно повече хора знанията и опита си в областта на астрологията и духовните науки. Надявам се да ви предоставям полезна информация, която да ви помогне да уредите по-добре бита и ежедневието си, да вземете важните за себе си решения, а също и да научите нови неща за себе си. Защото това е целта на астрологията, да служи на хората. Започваме в деня на Юпитер, планетата на щастието, просперитета, материалното изобилие и духовния растеж. Много така широко обхват има. И в часа на Слънцето, което пък се грижи за нашата себереализация. Себереализация. Това е и целта ми. Да се превърнем всички ние в съзнателни, проспериращи и себереализирали се личности, защото според мен това е и начина да променим света, който всички ние споделяме и надявам се, искаме да направим по-добро място за живеене. И това е.